Нетаканият текстил днес намира приложение навсякъде около нас. Виждаме как се реже, как се лепи, но когато трябва да бъде прецизно перфориран, така че материалът да запази здравината си и същевременно да може да диша, задачата става изключително специфична. Именно пред такова предизвикателство се изправихме ние от Титан ЕОД. За да намерим най-доброто решение, първо изградихме собствен тестови стенд. На него проверихме различни идеи, анализирахме поведението на материала и тествахме различни технологични подходи. Чрез тази разработка определихме точните параметри на процеса, размерите на елементите, необходимите режими на работа и оптималните настройки, които позволяват прецизно пробиване на нетакан текстил. След серия от изпитвания, машината беше проектирана, изработена и сглобена изцяло от нашия екип. Резултатът е напълно автоматизирана система, която осигурява изключително качество, висока повторяемост и надежно фиксиране на отворите по цялата обработвана повърхност. Така без проблеми се пробиват хиляди метри нетакан текстил, а материалите, в които той се използва, вече могат да дишат и да притежават още по-добри и уникални свойства. Това не е просто машина. Това е инженерно решение, създадено след тестове, анализ и реален практичен опит. Ние сме Титан ЕОД, лидер в създаването на нестандартни машини и правим автоматизация на всичко и навсякъде.